Така, здравейте, дами и господа! Това мисля, че трябва да е епизод 6, ако не се лъжа, на Overwatch. Окей. Сега ще видим да Suspect на Dust 2, един от най-играните мапове. А, може би най-играния мап. И един от маповете, които най-често игра аз. Сега ще видим, Pazion Side. Първи рунд са го загубили, забележете, игра теко в момента отбор на Suspect, докато терористите са спечелили, имат възможност да си закупят два калашника, два галила и една маг десетка. Добър хедшот. Ао. Още от сега мога да ви кажа, че има нещо съмнително в стрелянето на този пичага. Поне така изглеждаше. Това ще видим. Да не си правим бързи изводи, не мога да... Нали да бан на някой, да, тук са явно с негов приятел в момента, бусна го, окей. Поне ще знаем ако играе с хак, що играе с хак, за да си бусне малумните приятели. Седи на шорт, позицията окей. Макар че ако ми излезат повече от двама човека и до тук. Е, точно трима човека идват, и те пък един по един. И се флашнаха. Да, общо взето терористите... Преебаха всичко. Да. Терористите на според мен направиха грешката още първия рунд да си купат калашници. Което не е много добра идея по принцип. В смисъл, окей, нали, да имат един калашник, но те имаха два калашника и два глива, които са скъпи оръжия контра терористите, ако ги вземат, просто могат да ги обърнат. И следващите три рунда отново да са техни, просто е така да ги загубят. Добре, тези килове бяха нормални, смисъл, седеше на гол, стреляше. Отново буст, вече съм почти сигурен, че това е негов приятел. Или просто някакъв много френдли човек. Виждате, че стои на една позиция, Suspect е тук. Не успя да убие единия играч, успя да го убие, успя да убие и другия с хедшот, има 6 куршума само. Ето че Уейган идва да му помага. Успяха да вземат контрол на чорт. Това е много странно между другото, защото виждате има всъщност един играч, който да е на мидъл, един на Б, двама на шорт и един на лонг, което е не чак толкова често срещано, поне аз съм срещал толкова често да има двама играча на шорт от контртерористите. По принцип има един онсайт, един лонг, един шорт, или двама лонг, един шорт. Опа, тук не можаха да се бусна, точно зато буса за им се преба. Но то път ще правят лонга най-вероятно терористите. Добре, Хъски успя да убие Спаро с АВП там. Може видите на мапа, че отново ще тръгнат към шорта. Аз честно казвам, ако умрат два рунда подред на шорта, не бих отишъл отново на шорта. В смисъл мисля, че бъде много глупаво. Или поне бих го флашнал преди да излезна или нещо подобно, защото... Просто под такъв ъгъл терористите не са с предимства, докато контртерорист има много разстояние и повече време да реагира. Но тук Хъски успя да го убие. Що са го репортнали на мен ми въпрос? Що са го репортнали? Първият рунд, който гледахме, изглеждаше малко странен, малко съмнителен, защото видях, че по някакъв начин един вид следеше терориста, който стреляше. Така много, все едно автоматизирано го следваше. А ето в момента са двама на лонг и един на шорт, това е доста добра комбинация. Този на бето винаги пушка, аз ако бях терорист, проще го убия да отида на бето без никакви проблеми. Все пак те някак да знаят. Отново умря Suspect. Започваме се чува дали някой от неговият отбор не го репортнал за нещо. Защото изглежда като нормален играч сега. Като се замисля, но ето, всъщност, точно в момента в който пушкат Б терористите, той се премести на Б. Което или е съвпадение, или знаят, че отидат на Б. Но пък, забелязах, че не ги гледаше през стената на къде отиват. С един ъгъл. Да, всъщност тук просто АВП-то беше много преебано. О, и този полетя. О, и този. Трима с един пълнител на тази емка, това е... Доста добре бих казал. Средно използвал по 6 цяло и нещо куршума на човек. Тук разбира се в кръга на шегата.
И сега започват 4 в 1. Ще хънтват Канари или Кейнери или все едно. Спаро го убива с P90. Тази игра е нещо сорта на Silver Gold играта, както гледам. Мисля, не виждам някакви много специални неща, които да правят нито терористите, нито контртерористите, освен, нали, буста, който предполагам, че всеки го знае, нали, окей, поне това знаят. Но ето, ето точно в момента виждате терористите. Вижте просто в момента защитата на контртерористите на Бето колко беше слаба. Само един човек имаше на Б, само един човек. Докато този на мидъл въобще дори не беше близо до там. И виждате, че терористите в момента спокойно могат си заложить да вземат този рунд. Не виждам защо ще го загубят. Доста търпеливо чакаше до сега. Съспект обаче в момента е сам срещу 4, има никакъв шанс. Абсолютно никакъв шанс. 1 в 3. Оооо, шит! Това беше доста добър изстрел, честно казано. Това беше добро. Ако тук ги изкара, не знам. В смисъл беше окей, защото... нали... видя откъде го стреля, в смисъл... няма откъде друго да го стреля, освен от вратата. И просто беше рефлекс... изстрел. Нинджа ли ще прави? Не, няма никакво време. Не, както казах, никакъв шанс. Терористите го хванаха този рунд. Още от началото, като им видях самата формация на контртерористите, се усетих, че Бето ще им бъде супер лесно за бутане. Може би само няколко човека са примейт и не са се доразбрали перфектно. Но ето, тук Съспект сега ще ходи на Б. Да видим дали този човек, да, в момента обаче пък никой не гледа мидо. За сметка на това ще имат един играч на шорт. Да, ето, ще има човек все пак, който да гледа мидъл, но няма да гледа шорт през мидъл, който... А, ето, ще се опита. Това място е много добро. От тук, ако застанете сега пето изумнете два пъти както Съспект, можете спокойно да видите някой, като идва на шорт, просто да го застреляте още преди да стигнал на АТО. Това е най-големия бонус на тази позиция на мидъл. Тук неговия съотборник умря. Дава информация, естествено. Обаче контртерористите нямат никаква идея, нали, къде ще се намира бомбата в момента. Окей, този кил беше окей. Странно. Избра калашник за едно в три ситуация. Може би се досетва, че ще е наблизо, нали, терориста, но... не, не успя да го взема. Ами, честно казвам, това е съвсем нормална игра, смисъл... кила на стълбите, ако се чуете, що толкова, нали, така бързо го е стрелно, просто отново казвам заради тиковете. Първия рунд не мога заради един кил да банат. Смисъл, просто може би на мен ми е изглеждал странно този кил. Но иначе като цяло самата игра беше супер честна. В смисъл 4 на 5 резултата или нещо подобно беше. Така че съмнявам се да има някакви хакове, въобще няма да коментирам, съмнявам се и вие да мислите, че той е хак. Просто съвсем нормален играч, както виждате, смени си позициите няколко пъти и не винаги беше там, където бяха терористите. Бето го изпусна, ако беше слоу хак, щеше да се усети, че са на бей тогава и да направи нещо по въпроса, но... онзи кил ми хареса на вратата, не беше хак със сигурност, беше просто рефлекс. Така че да. Не е хак този пич. Не знам защо ми... излизат новините от Катовица, но благодаря много. Това е всичко от мен. Чао!